Здравей! Аз се казвам Петър и съм познат сред хората като Хитър Петър. Сигурно си чувал за мен и за острият ми ум. В поредица от видео ще ти разкажа няколко случки от живота ми. Забавлявай се с тях, но и си извади нужните полуки. Аз се казвам Ангел и ще бъда вашият разказвач. Днешната история се казва Хитър Петър и Магарешката глава. Ако видеото ви допада, харесайте го, абонирайте се за канала и го споделете с приятели. Благодаря ви! Веднъж хитър Петър заборчнял на селският лихварен. Един ден лихварят го извикал при себе си. Петре, защо не плащаш дълга си? Ами нямам пари, бе чурбачи. Ето на, дори нямам с какво да храня магарето си. Ще пестиш, бе Петре, и ще научиш магарето си да не яде. Харно чурбаджи, ще го науча да не яде. И наистина започнал да не храни магарето си. Това продължило една седмица. Магарето не се е научило да не яде, а ме взело да умряло. Бре, излагаме този проклет чурбаджия, ама аз ще му отмъстя. И без това на цялото село е ме писнало от него. Петър, отрязал главата на умрялото магаре, увил около нея вълна, сложил я в една бухча, и отишъл при лихварина. То се вижда, чурбаджи, че няма да мога да ти се изплатя, ами ще вземеш ли срещу борча тази вълна? Ще я взема, Петре, що да не я взема? Ама малко ми се гледа вълната, пък много тежи. Що си турил в нея? Магарешка глава съм турил, чурбаджи. Лихваринът помислил, че Петър се шегува и взел вълната. След някой друг ден в къщата му започнало да мирише зле. Почнал той да дири, откъде идва миризмата и разбрал, че е от вълната. Като развил бухчата и видял във вълната магарешката глава, веднага извикал Петър. Каква е тази работа, Петре? Не знам, чурбаджи. Ние с теб се наплатихме и аз повече работа с лихвари нямам. Чурбаджията се ядосал и дал Петър на съд, като излезли пред съда, къдията попитал Петра. Защо си дал магарешка глава на чурбаджията вместо вълна? Аз му казах къдио Ефенди, че във вълната има увита магарешка глава. Той взе вълната с главата и се наплатихме. Вярно ли е, че ти е казал за магарешката глава? Каза ми, ама аз си мислех, че се шегува. Е, като ти е казал и ти си взел вълната, никой не ти е крив. Кадията оправдал Петър. Чурбаджията побягнал към дома си, обзето тя те срам, а хитър Петър отишъл на Мегдана и разказал за случилото се на цялото село. Селените, които не харесвали Лехварена, веднага му извадили прякор Магарешката глава и откъдето и да минел, го подигравали. Чурбаджията се зачудил какво да прави, за да спре всичко това. Една вечер извикал цялото село у дома си на огощение. От днес нататък не ми викайте Магарешката глава. Аз ще подаря на всеки по една овца, а на Петър две, само и само да не ме наричате така. Съгласили се селяните щедрото предложение. Яли, пили и се веселили. На тръгване всеки нарамил по една овца, а Петър две. Като излезе на улицата, Петър се обърнал към селяните. Ех, тая глупава магарешка глава, не можа ли и на децата да даде по едно агне? Верно бе, трябваше да даде по едно агне на децата, да се радват, ама нали си е магарешка глава и магарешка глава ще си остане. След това продължили да викат на лихварина магарешката глава, а той като видял, че не може да излезе на глава с тях, се изселил от това село. И така, селените се спасили от лихварина. Ако видеото ви е допаднало, харесайте го и го споделете с приятели. Още истории за мен. Хитър Петър можете да гледате в този канал.